Здравейте хора, сега ще обърна камерата. Ето, сега ще да. Съжалявам за това, но днес ще правя едно предизвикателство. Сега ще го обясня. Това ми е последното. Значи, слагаш в една книжка, написваш няколко предизвикателства на такива личка и просто ги правиш на повече. Сгъваш ги и ги слагаш в тази кутия. Аз съм сама и когато изтегля нещо с затворени очи, трябва да го прочета и да изпълня предизвикателството, което съм написала. Така. Нека започваме. Само да спрегля нещата. Ето тук е кутийката и вътре са предизвикателствата. Така. Нека първо изтегля едно. Да. Това предизвикателство е най-гадното. Така. Пише, скочи 3 пъти на въже за 10 секунди. Ето. Ако го прочетете е добре, ако го видите, да. Така е. И сега ще взема това първо въже и ще скоча за 10 секунди. Така. Аз ще бъда през това време, ако може. Така. Ето го въжето. Само да го правя. Ето. Да. И трябва да скоча тук 3 пъти. Ако ме виждате, моля ви. Спряха ни тока и в момента имам фенерче на телефона. Да. Така че не ме видите. Със сигурност е лошо качеството на самия клип. Да, моля. Така. Само да мръдна тези неща на цялата. Така. Така, само така. И готов. Само че това добре. Самчета. 1, 2, 3, 4, 5. Не става. Добре. Така, ще направя нещо, което може би ще стане. Така, ще ви кажа само да... Вие бройте за 10 секунди и в описанието напишете дали съм успяла. Аз ще скоча 3 пъти. Така. 1, 2, 3 и... Отначало. Добре, защо? Виждате ли ме? Ето така ме виждате, нали? 1, 2, 3. Готово. Кажете ли съм го направила в описанието за 10 секунди и го потвърдете долу. Да. Сега ще прибера въжето. И следва другото предизвикателство. Оставям въжето тук и сядам тук. Така, следващото предизвикателство, което няма да гледам, е... чакайте. Добре, на къде е това нещо? Намери нещо за 5 секунди. Намери нещо синьо за 5 секунди. Добре. Така. Ето тук ще започна, защото иначе не мога неща. 1, 2. Чакайте. Значи на 3 започвам и ще броя. 1, 2, 3. 1, 2. Готово. Това намерих. То не е изцяло синьо, има и бяло. Ето тук е синьо. И тук това е нощен крем Q10. Така изглежда. Да. Мисля, че се справи с това предизвикателство. Нека продължавам. Така, съжалявам. Ще изтегля много. Така. Следващото предизвикателство е за 8 секунди нарисувай мечка с шапка. Добре. Така.
На 3 започваме отново. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готова! Това е моята мечка. Знам, че е много грозна. Просто бързах и шапката е като квадрат на главата. Така, мисля, че успях и с това предизвикателство. Напишете как мислите за предизвикателството, или съм успяла с еди кое си предизвикателство. Да продължаваме. Следващото предизвикателство, само да го разпъркам, е това. Ето. Направи реклама на един от гланцовете си. Добре, за малко ще спра камерата, за да мога да взема гланц и да се оправя. Да. Виждате, така ще обърна камерата. Започвам. Здравейте! Това е най-хубавият гланц в света. Той е много ефтин. И миришещ страхотно. Той е на цена 45 стотинки, така че купете си го. И ви казваме, че ако не ви хареса, може да го върнете в магазина. Той мирише страхотно и хидратира хубавите устни. Пази ги от напъкване и от зимата, когато те стават. Това беше. Това е моята реклама на този гланц. Наистина той измеряше страхотно. Но той свърши вече. Това му е. И не го ползвам вече. Да. Нека продължаваме. Тук има още 3. Няма да гледам добре. Без едно. Така. Следващото предизвикателство е за 7 секунди облечи една блуза. Така. Само че ще взема камерата. Така ще взема. Ще я сложа някъде там, за да видите как се обличам. Добре, за след 3 секунди. Всъщност ще го направя ето така. Значи, взимам блузата и ще стане и там до шкафа. Вие, т.е. аз ще броя и вие трябва да кажете отново в описанието дали съм се справила с предизвикателството. Изчакайте. Сега ето. Ето тази блуза. Ето тази блуза. С тя течем. Не пише Miss Rate. Ето е. Така, оставяме тук. 1, 2, 3. И 1, 2, 3, 4, 5. За 6 секунди. И съм с 2 блузи, затова да се вличам. И с това предизвикателство се справих, поне според мен. Така. Оставям другите предизвикателства и отивам с другите. Така, мисля, че това е последното. Не, това е предпоследното. Следващото предизвикателство намажи се с крем намажи се с крем и го оцени от 1 до 10. Добре. Ето този крем. Ето този е крема на Робелия. Мириш много страхотно. Да. Нека сборя. Така. Така. 7. Да, 7. 7 е най-доброто число за това. Така. И последното предизвикателство. Знам какво е, защото все пак аз съм ги писала. Пише целуни пода. Не можах да го сказвам. Ще да взема камерата всъщност. И да ви покажа как целувам пода.
Ще оставя за малко ето тук камерата, за да ме виждате как целувам пода. И на вас. Така, да вземем камерата. Хоп, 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 хоп. И да я сложим ето тук. Това е клипът за днес. Чао хора, и ако ви е харесал, дайте палче нагоре. Абонирайте се за моя канал. Чао!